може за 20 години. Духът на Господа може да го направи за една седмица, един ден, 20 часа, 5 часа. О, да! Когато Господ преобърна водата във вино, и то най-доброто вино, обикновено тези, които знаете за какво говорим, трябва много виното да отлежи, нали така? Много. Но Исус не само направи чудо от водата във вино, но ускори процеса за най-доброто вино. Нямаше нужда да чака 20 години, за да бъде най-доброто вино. Той може да ускори процеса на твоето движение. И сега се кажи, това е за мен и моя дом. Кажи, това е за мен и моя дом. Ново вино за мен. Кажи, не е нужно да чакам. Достатъчно съм чакал. Той го направи с мен. Всеки проблем да бъде решен. Амин! В името на Исус кръвта ти да се преобърне в радост. Амин! Плачът ти да се преобърне в божествена радост. Да ходиш от радост в радост и от благодат в благодат, от слава в слава. Да бъдеш глава на опашка. В името на Исус, там където си страдал, Бог да го върне в пируване, в благословение, в пълнота на откровение, в божествено движение. Духът на Господа се движи там, където никога не се движи в твоя живот. И всичко това, което не е било докоснато от Господа, да бъде докоснато в името на Исус. В рамките на няколко месеца да видиш славата Му. В здравето ти, в финансите ти, в църквата ти, в нацията ти, в Европа, в името на Исус. Изминат се, кажи, това е за мен и моя дом. Кажи, подготвям себе си за повече от теб. Кажи, няма повече да ограничавам. Кажи, готов съм за нова песен. Готов съм за нова песен. Кажи, готов съм за нова песен. Готов съм за нова песен. За ново вино. И за ново вино. За нови финанси. За нови финанси. Кажи, финанси. Финанси. Елата от четири краища на земята. Елата от всичките краища на земята в живота ми. Ще бъдем използвани за царството, за живота ни. О, за тялото Христово. Кажи, в името на Исус. В изобилие. Във всяка сфера. Глава не е опашка. Кажи, глава не е опашка. В името на Исус. Ще бъда острие в ръката на Господа. Кажи, ние едно оръжие спрямо против мен няма да успее. В името на Исус. Измира се, кажи, Господи, благодаря ти, че съм устоял. Благодаря на теб, че не си ме изоставил. Сега разбирам това, което каза Павел. И когато имам, и когато нямам, познавам тайната, каза Павел. Алелуя! Господи, научи ме на тази тайна. Научи ме, Господи, на тази свърхи. Да те хваля. И когато имам. И когато нямам. Кажи, когато имам. Искам да го изпееш заедно с мен. Кажи, когато имам и когато нямам. Ще те хваля. Ще те хваля. Кажи, когато имам и когато нямам. Ще те хваля. Величаяте, Господи. Само обаче има усещането, че Бог ще гребе като багер и Европа ще бъде за Господа. Континенти ще бъдат за Господа. И чуйте ме, в основата Бог ще използва масово смирени Божии хора от различни етноси. Но мнозина Бог ми сидят, че виждам да бъдат хора от ромски произход. Мнозина, казах мнозина.
които знаят и могат, а онези, които стоят, без значение какво се случва. Такъв беше Йоан Подкръстен, нали помните? Не случайно той получи откровението от Исус. Ако искаш всичко това да ти се открие, стой под кръста. Ситуации ще ви тласкат да бягате в различни посоки. Ситуации ще ви натискат да бягате от проблеми. Погледни проблема в лицето и кажи: в името Исус. Амин, алелуя. Бог ме е създал да решавам проблеми, не да бягам от проблеми. Амин. Бог ме е създал да решавам проблеми, не Да да решавам бягам. проблемите, а не да Кажи: в бягам името от на тях. Исус. В името на Исус. Не е време за бягане. Не е време за бягане. Време е за вярване. Време е за вярване. Си кажи: Господи, тук съм да вярвам. Тук съм, Господи, за да вярвам. Повече, Повече. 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 Това, което искаш да вярвам. Това, което искам да Отворен вярвам. съм. Звучат ръце към пастор Калуян, понеже той ще освободи Божие Слово. Скъпи приятели, да се спомни. Моля те да не бъде той, да бъдеш ти. Седи души, моля те, употреби го пророчески, употреби го божествено, изпълни го с Твоя дух. Моля те, понеже този човек е българин, обаче има ромско в него, нещо божествено ромско в него, понеже той не е расист. Той е човек, който плаща